Лапен котките имат елегантен външен вид, подобен на сиамските, с клиновидна глава. Кадръвата козина и при двата вида, дълга и къса козина, може да варира по дължина и плътност в зависимост от сезона и зрелостта на котката, но няма подкосъм. Кадриците варират от стегнати до дълги като тирбушон. Най-стегнатите кадрици се появяват от долната страна на гърлото и в основата на ушите. Дългокосместата версия има кадрава опашка с перки, а по-късокосместата е тип четка за шише. Всички видове могат да се похвалят с набор от дълги, кадрави мустаци. Породата котки лаперм може да бъде с всякакъв цвят или шарка. Цветовете на очите й кратко преминават през гамата от злато през аква, а също и странни очи. Породата котки еманчкин е средно голяма котка с изключително къси крака и дълъг гръбнак. Движенията на котката еманчкин са описани като движение напор, така че тя няма котешката грация на котките с по-дълги крака. Котките еманчкин имат плътно тяло с добре закръглени гърди. Породата може да има дълга или къса козина. И двата варианта имат плюшени пълта за всякакви атмосферни условия с копринен външен вид. Дългокосместият еманчкин има опашка с перо. Котките еманчкин могат да бъдат във всякакъв цвят или шарка на козината, а очите им с форма на орех могат да бъдат в различни цветове. Породата котки кимрика е солидно сложена и набита с подобен тип тяло като породата британска късокосместа котка с големи очи и широко разположени уши. Липсата на опашка е най-забележителната характеристика на породата. Задните и кратко крака са по-дълги от предните. Козината на кимрика котка е гъста и осигурява слой подплата върху основата на тялото, добавяйки към кръглия вид. Понякога при котките кимрика може да се види заешки подскок поради гръбначната деформация, подобна на спина бейфида, която се свързва с липсата на опашка. Кимрика котките се предлагат във всички цветове и шарки, с изключение на островърхите сиамски котки. Котката чинчила се предлага в един цвят, бяла с зелени очи. Има широка глава с малки широко поставени уши и късо отворено лице. Очите са големи и кръгли с блестящ цвят. Въпреки че котката чинчила е с пофини кости от повечето персийски котки, краката й кратко все още са доста къси, дебели и силни. Опашката е къса и пухкава. Козината е дълга, гъста и пищна с плътен мек подкосъм. Породата котки рагдол е голяма, мощна и внушителна с отличителни белези. Котката обаче е изключително спокойна и улегнала, създавайки впечатлението за отпусната парцелена кукла. Широката глава има плосък връх и е широка между ушите. Наситените сини очи са големи. Тялото е дълго и мускулесто с широк гръден кош, къс врат и здрави крака. Лапите са големи кръгли с кичури, а опашката е дълга и пухкава. Козината на котката рагдол е копринена и гъста и със средна до дълга дължина, а при възрастните котки трябва да има риза и панталони. Има 3 различни модела на козината на породата рагдол и всеки модел се предлага в 4 цвята. Има и котки рагдол с ръкавици и допълнителни бели петна.